последния ден на месец май, един прекрасен ден, преди кой ден? Деня на детето, 1 юни. Аз ще поканя всички деца, защото ми покажете вашите рисунки. Всяко едно дете, което е имало за днешния ден представяне на рисунка, ще получи диплом за участие в рисунка на открито. Нашите деца рисуват по случай 1 юни, деня на детето. Хайде! Аз отивам при първата рисунка и който е нарисувал да дойде си картинката. За тези герои искам да те попитам, кой герой е това? Аз ще питам не. Теб. Мини Маус. Тя е половинката на Мики Маус. Какво ще не се бъдати за днешния ден? Чудесно решение и много ми харесва. Има ли тук твой вид? Помогни ми да го приемете. Весел 1 юни. Браво. Сега отиваме там, при розовата пантера. Така. Бъдете по-малко приятели, защото? За утре. Браво. Добре, харесват ли ви рисът? Да! Дайте да ги аплодираме. Тук пише, че си родичната Ина. Хайде. Аплодисменти за нея. Хайде да бляскаме. Това си изигна ли друга? Браво. Ето я. Кажи какво ще кажеш на твоите малки приятелчета, художници за утрешния празник на детето. Честит празник. Браво. Аплодисменти за Ина. Ина получава срещу диплом. Я ви помогни да една цел ще приеме. Викторов, така ли? Или? Да. Добре. Заповядай някакъв там. Ето, държи дипломата и мама да ти си на тази. Класно много. И тук виждам Ива на 8 години. Това ще те? Браво, бърне! Я разкъди нещо за този цвете. Сега, хайде да чуем Ивана. Ивана, какво си нарисува? Бора. А виждаш ли някъде зайчета, лисичета, търнеж? Не, ти само гора. Добре, това са... Какво се рисуваме? Какви боишки? Пътели? И ти едно усмихнат на слънце, цветя и много тревичка. Браво! За утрешния празник, какво пожелаваш на твоите приятелчета, за малките приятелците, на бабите и дядовците, че този прекрасен ден преди 1 юни, вашия прекрасен празник, е организиран приятели от квартал Лонгоза. Аплодисменти за приятелите от квартал Лонгоза. Хайде да аплодираме всички! Силно! Браво! Нали си няма значение? Заповядай! Ще викнеш и нея, нека къде? Вие викни да дойде, а не става така. Заповядай, какво правите? Не, бе, не може. Добре! Я ще дойде, че не вземе тази теми. Става така, иди ви. Ела. Скъпи малки приятели, ето тук един мой приятел, както я уши. По една пасмирка, виличка. Браво, скъпи едно закупорение, което ще му трябва да утрешния сен, ходи от Айде. Айде. Силно. Браво! Сега, подарък. Получаваш силовко от мен и така и Вики, да го снимаме все. Айде готово. Някои от малките художници знае ли си натворени? Ще го снимаме. Айде да се снимаме. Айде. Поишки за утрешния ден, да рисуваш. Браво! Сега ще ти дам парак. Не на те! Не на те! Не на те! Не на те!
Оставам ти го, оставай. Тук започвам да е Тина. Тина на квартал Лондонка. Какво на приказите гърна? Ето, има бафон. Той е там. Тина, айде Манено. Чито Харио, а аз отивам на клуба, защото уважаеми дами и господа. Thank you.
Не, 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 не